За девета поредна година ученическият общински съвет във Враца съвместно с младежкия дом организира конкурс за есе, посветен на Васил Левски. Състезанието се организира ежегодно в навечерието на годишнината от най-тъжния ден в българската история. Пълното наименование на конкурса всъщност е младежко състезание за Васил Левски, Чиста и Свята република. Като всяка година то изменя своята основна тема и има следващо заглавие, като в нашия случай това е заглавието на есето. В надпреварата могат да се включат ученици и младежи от 14 до 19 години, но възрастовата граница е само препоръчителна. Тази годишното издание е разделено на две части – дебат на живо и есе. Нещата ще се състоят в конкурс за публично изказване, който е за ученици от област Враца, и национален конкурс за есе на тема «Левски каза и ние сме хора и ние искаме да живеем човешки, а ти?». Отличилите се родолюбци ще получат като награди, освен емблематичното тефтерче на Апостола и календари с неговия лик. Всеки един участник ще получи грамота за участие, което е задължително, защото все пак е материален спомен, който да подтикне към повторно участие в подобно нещо. Но и също така първите места за първа година ще получат настолни игри, свързани с историята. Днес се състоя и публичният дебат в рамките на конкурса, а крайният срок за участието с есе е 19 февруари. Печелившите конкурсни работи ще бъдат обявени на 26 февруари във Facebook страницата на Ученически общински съвет.